Здравейте! Вчера на време си получихме комисионните от нашия партньор, бизнес партньор Aquasource. И искам да ви споделя, че именно благодарение на тази комисионна, която вчера ми беше преведена от фирмата, ще мога да си платя разходите по нашия прекрасен семинар, който предстои в Габрово на 28 февруари, 1 и 2 март. Както за самия семинар, така и разходите ми там, свързани с пътя и с храната. И съм изключително щастлива, че имам възможността, благодарение на комисионната си от Aquasource, аз да отида на нашия прекрасен семинар. Мили хора, не отлагайте допълнителните доходи, не отлагайте своята бъдеща свобода. Действайте тук и сега. Аз съм на среща и винаги мога да ви съдействам. Пишете ми, обадете ми се, ще оставя контакти в самият пост. Бъдете свободни!